Здравейте, хора! Нека да опитаме ето това желе с вкусна боровинка и да. Извинявам се за странични шумове и сега ще го отворя. Изглежда мега вкусно. Има и с ягода, и с ябълка, и череша. И това е. И сега ще го отворя ето това. Извинявам се, хора. Отворих го. Много е синьо. Много е яко. Буквално да се... Опа, чакай. Сега ще го опитам. Защото потече и да. Много яко. И тая боровинка, нали, вкуса точно е много яка. Изглежда се едно свети. Малко се нацапах, но crazy fun, но е уникално буквално. Тук малко сега да го изчискам. Вижте какво е яко. Много е яко. Просто уникално. Съжалявам за шумове. Много е вкусно, особено с боровинка, защото е хем кисело, хем сладко и е просто уникално. Сега ще взема последно. Много е вкусно. И това беше от мен, хора. Сега го затворя. Чао! И моля един лайк.